Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате на сега на GTA 5 Single Player и ще разгледаме едно модче. От сега нататък ще има през ден клипове на GTA 5, като ще ги редувам с другите игри. Един ден GTA, един ден на някаква си рандом игричка и така колкото да има GTA 5. Онлайна ще го върна когато стримвам. В момента работи по въпроса с Twitch, аз не съм спирал да се опитам да го оправя, но не получавам отговори, пък да видим. Освен това, главно, както казах или не казах, ще си... What? Кой? Кой щупи тук нещо? Вау. Извънземните нахуват. Та, ще разглеждам модове и така ще натъпча играта с модове и накрая, ако трябва, ще пусна стрим в YouTube, за да направим едно епик ревю на всички модове в едно или просто да си играя с модове, както съм го правил. А така, сега да разгледаме днешният мод, който е едно мод меню. Именно ето това. Не знам точно как се чете, затова няма да го чета. Добавили са нови опции и затова реших да разгледам него. Ще разгледам, има нов Spider-Man мод, има и други глупости. Мале герой ми започна да ми се сваля кръвта, защото се уморих от тичане. Така, имате да добавяте някакви обекти към него. Така, само не знам къде се добавят. Това работи ли изобщо? О! Леле мале, като клоун съм. А сега как да си го махна? О-о, ей да нек. О, аз съм тъглайв, какво е това? Вау, оранж бол. Знам че как да го махна. Оооо, не. Ето не се вижда, чайца. Искам да го махна. Как да стиресна героя? Чакайте. Така... Може би надолу? Clear objects. Ужас. Пчели. Добре, те обаче не искат да се махнат. А, добре, махнаха се. Така. Headset. Добре, това е яко. Сномен. Това е отвратително. Дилдо. Къде обаче искам да видя дилдото къде ще се добави? Ох, ама така много бързо се мести пък аз... Ето така. Дилдо. Добре. Пу, къде ще ми се добави? Не ви ли прилича на торта? Торта с свещичка отгоре. Само че каква е тази свещичка за бога. Ооо, боже, какви са тия глупости, които правя? Защо съм такъв идиот? Какво правя с живота си? Ски маска. Причам на някакъв килър. Мед файер. О, хама, това ме гори! Лена, ще умра! Бързо! Разкари се, разкари се от мен! Леле, умирам! Добре, умрях като пълен кюфтар, което не е яко. И повече предмети няма да си добавя. Чайте, всъщност, искам да проверя какво ще има. Као Елиан... Да, тия другите не ми изглеждат интересни. Send Message, Spectate, това реално е за онлайна, но не го използвайте, ще бъдете баннати. Player Options, Basic Stats, реално това е за тия Model Changer. Favorites Animals. Да, няма да се превръщам. Така, Story Models. Тук имаме различни глупости. Story Сценарио, глупости. Multiplayer Models. Не знам, че имам модели, които са само за онлайна. Others. За хейста, глупости. И както виждате, може да си импутнете. Реално, ако правя ревю на някакъв друг мод, като Batman или някакви такива простоти, мога да си го импутна от тук, което адски много ще ме улесни. Гардероб. Това е яко, Front View. Ето така. И направо мога... чай са. Search. О, имаме Ghost Rider. Apply. Вау. Не. Достави як в улицата. Не. Безсмъртие. О, добре. Вау.
Не знаех, че го имам. Леле мале, това е мега яко. Вау, когато не знаеш, че имаш такова яко нещо, така. Сега какво имахме друго, чайца? Outfits? Само Ghost Rider имам. Добре. Все тая. Аксесуари? Не, тия не ми трябват. Реално тук мога да си променя глава, глупости и да. Чай са рандумки. Леле мале. Хо-хо! Това е яко. Invisible. Да, нека се сложим това, ако е дефолт, добре. Чайте, се направя на букучия. Animations, така, pole dance. Уху! Стоп анимейшн, стига бе. Я да видим. Може да спим. Леле мале, аз съм агиосник, спива въздуха. Добре, така е малко по-добре. А така е най-добре вече. Може да медитирам. Какви си глупости, бе? Арест! Арестуват. Ооо! Мале, тук има много яки неща. Леле мале. Да, добавили са доста неща. Но... О, какво видяха очите ми? Къде беше това? А, не. Не. Спри да го правиш, моля ти се. Moods, Movement Styles, Voice Changer, тия глупости не ме интересуват, той има толкова много неща, просто не мога да ги разгледам всичките днес. И няма смисъл и да ги разглеждам. Vehicle Options, така... Outdrive, не, тук също няма кой знае. Teleport Options, добре. Waypoint, чайте, искам да отида до плажа. Ето така, да видим дали ще... Оу, yeah, бебе, работи. Супер. Ха, имаме шопчета, глупости и такива простоти. Weather. В момента е смук. Нека го изчистим. Всъщност, нека бъде екстра сани. Имаме гравитация. Когато ги сменям. Earth, Moon, Mercury. Така, нека бъдем на земята. Хелуин. Това пак... Оу май гад. Това време е уникално. Snow Light. Леле мале. Така. Нека си го върнем на екстрасънито. Time Object Spooner. Spooner Mod. Не, това не ми трябва. Просто не искам да спамвам абсолютно нищо. Иначе... тук, не знам. Имаме много глупости и... Реално може да си виждате 9838 предмета. Тук имаме още 6. Всъщност, какви 16? То, тук може са безкрайни. Чакай, не сърч, бе, пръскари се. Animals, лави от всичко имате, така че може да си спалнете каквото си поискате. Естествено, всички коли може да си спалнете. Супер. Да рече, о, тук с картинките, мале, това го обожавам. Така да си гледам колата. Всеки от вас може да се забавлява. Та не знам изобщо. Така. След което имаме... Чай сега какво беше това... Ноуп, това не ми трябва. Lighting options... Не, това не ми трябва. Имаше... Добре, защо не мога да го намеря? Имаше една опция, с която мога да променям нивото на водата. И... Това ми грабна окото веднага като включих страницата на мода и... Исках да видя това, но не знам как става и за жал сега да мога да го видим днес. Ха, сега ми изгасна пламъчето и вече не съм огненият човек. Попичваме мисля до тук да приключвам, надявам се модът да ви е харесал. Както казах, ще разглеждам още модчета, така че това не е единственият мод, който ще разгледам. Ще има още много и доста по-яки, като както казах има нов Спайдърмен, ще видя други супергерои и да. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мисите всеки ден
Не забравяйте, че линк към всички инвестиционни мрежи може да намерите до описанието и в ручки гледахте. Бай-бай!